нещо много важно, понеже се говори за това, че човек е такъв, какъвто се определя и какъвто се чувства. Това е изключително грешно разбиране, поради простата причина, че определението за един човек идва от тези около него. На 22 юни събота ще се проведат два парада. Единият е парада на семейството, другия е София Прайд. По отношение на София Прайд могат да се кажат страшно много неща, които изобщо да не се харесат на тези, които ще отидат на Прайда. Проблемът тук е, че когато се говори директно за София Прайд в негативен смисъл, тогава хората, каналите, които изказват това мнение, са заглушавани по един или друг начин. Именно за това аз не мога да бъда краен в изказванията си относно София Прайд, относно LGBT, защото не желая канала да пострада. Това, което ще направя, е да говоря по начин, по който да бъда разбран и съответно да не бъда спрян от YouTube. Сега, къде е проблема с София Прайд? Ще кажа няколко думи накрая за парада на семейството, който се оказа един противовес на София Прайд. Оказа се така един консервативен инструмент, ако искате, може да го наречете един традиционен инструмент, едно разграничаване от ултралиберализма. Но за парада на семейството ще кажа няколко думи накрая. Той се подразбира от само себе си. Сега за София Прайд, големия проблем там е начина, по който се прави, показността, вулгарността, която се изразява в това да се разхождат полуголи хора по улицата. Това е нещо, което провокира първични реакции в традиционно мислещия човек. Сериозен проблем е ЛГБТ, LGBT, София Прайд. Съществен проблем е, че това, което те искат с всичките права, за които се оплакват, че нямат и така нататък, а сега техният проблем се състои в следното. Те желаят нещо като общност, като част от обществото. Те желаят да постигнат нещо, което не придава обществена стойност. Какво искам да кажа? Когато дадена част от обществото се бори за нещо, за да успее, тя трябва да получи солидарност от почти всички останали обществени групи. Да кажем 70-80% от цялото общество да подкрепи дори негласно тази обществена група. Проблемът тук е, че те, разбира се, не са подкрепени в една много голяма степен. Едно заради нещата, които ви изброих преди малко, изразяването на вулгарността, начина, по който всичко това се тика буквално в лицата на хората, натрапва. Но останалите обществени групи, те не виждат как това влияе положително на тях. Също така те не виждат как да оправдаят действията на ЛГБТ, за да ги изкарат невредни, ако ме разбирате. Защото, тъй като тези действия стоят срещу традиционализма, това е особен проблем за един народ. Тъй като народите, сега разбира се, последните, да кажем 50-60 години, те са изграждани на един малко по-различен принцип, на малко по-пазарен принцип, ако щете по-индустриален. Но принципно народите, когато са се градили през вековете, те са се градили на етнически принцип и естествено най-вече, ако влезем по-дълбоко в всичко това, ще видим, че семейството стои в основата. В основата на изграждането на един етнос. Сега, разбира се, вие сте забелязали, че се използва думата нация, националност. И естествено тук вече някакси отваря се една врата, по-точно да се каже, където да се прокарват подобни идеи в една нация, тъй като нацията, тя е малко по-широко понятие. Както виждате, в една националност вие може да имате няколко етнически състава, няколко религии и така нататък. Съответно, виждате докъде се стига да има парадиране на сексуалната ориентация, за определението за пол и така нататък. Именно чрез тази врата за определение на националността, защото вие знаете, че човек по принцип е обществено прието, че той може да каже, че се чувства германец, италянец и така нататък и да желая да бъде възприеман по този начин.
нещата вече са стигнали много по-далеч. Както виждате, мъже да желаят да бъдат възприемани като жени и обратното. И разбира се, хората, които са традиционно мислещи, по-консервативни, нормално да не възприемат подобни поведения, подобни възприятия и да се обявяват срещу тях, тъй като те усещат, че това е един удар върху основата за градеж на каквото и да било, тъй като, пак казвам, всичко тръгва от семейството. Сега, разбира се, тук много ЛГБТ хора могат да кажат, че те всъщност желаят да създадат семейство и да отглеждат деца. Разбира се, вие сами знаете, че чисто биологично това няма как да се случи и тук трябва да имат участие хетеросексуалните. Разбира се, има и други методи да се прибягва до инвитро и прочие, но пак въпросното дете ще бъде само на единия родител, чисто биологично. Тези неща, дори когато само се дискутират, те предизвикват в хората едно отблъскване на тази тема, няма да използвам по-силна дума умишлено. И колкото повече се говори за тези неща в обществото, все повече се катализира негативното отношение. Естествено, цялото нещо, че се прави изключително шумно, изключително показно, че се парадира с това нещо, още повече отблъска хората и те няма как да покажат солидарност към това нещо. Разбира се, има хора хетеросексуални, дори хора с деца, които подкрепят ЛГБТ. Това си е тяхно право, разбира се, но все пак то говорим за някакъв изключително малък процент от тези хора. Най-малкото тук се отваря въпроса, ако това нещо продължава по този начин, все повече се възприема, налага, какво ще се случи, ако стигне до моето дете и съответно ще се случи ли така аз да бъда баба, дядо и ето такива неща се отварят като въпроси. Много е пипкава темата поради простата причина, че медиите са я направили такава. Тя е изключително разплута тема, т.е. колкото повече говорите за нея, толкова повече излизат определени хора, които да защитават ЛГБТ, да се вадят постоянно нови доводи. Разбира се, знаете колко пола има в САЩ. Последно видях, че са 400 и няколко. Това излизане от рамките, което се прави за определението на пола, считам, че такова нещо може да довежда само до анархия, поради простата причина, че се чупят много основни рамки на човешкото съществуване. Оставете етносите, нациите, държавите и така нататък. Чупят се много основни рамки на човешкото съществуване. Оттам вече започва да се разбива и всичко останало, както казах по-рано. Самото семейство като институция е подложено на удари от въпросните хора. Подложено е на удари, понеже това нещо стига до децата и сами разбирате, че някои неща в човешкото съзнание се формират на много ранна възраст и оттам се получава дисбаланс по отношение на това кое е правилно и кое е грешно. Разбира се, тук сега това пак е много субективно, тъй като въпросите ЛГБТ ще кажат как ще ми кажете кое е правилното и кое е грешното за мен. А сега, пак казвам, има установени рамки. Било то и на поведение, било то на надграждане чисто човешки. Най-близкото нещо до безсмъртието, това са децата. Тоест, част от те продължава да живее и след твоята смърт, чрез детето ти. Когато заемаш една, казвам, различна страна, защото може и да си хетеросексуален и да имаш пак различно отношение на това, което казвам, когато заемаш една по-различна позиция, сами разбирате, че за вас не съществува тази опция да се доближите до безсмъртие. А сега ще се върна и на нещо, което казах в началото, а именно, че хората имат право да бъдат скептично настроени, нетолерантни. Това не е нещо лошо. Имат право да са консервативни, имат право да се съмняват и имат право да не приемат определени неща, които се налагат. Защото всичкото това говорене за права, идващо от ЛГБТ, все пак те трябва да са наясно, че говорейки това, то се връща към тях като бумеранг. Защото толерантността не е буква заложена в закона. Сами разбирате, че ако хората бяха
толерантни на 100% през цялото съществуване, ние щяхме да живеем в някаква абсолютна анархия. Представете си какви щяха да са моралните принципи, какви щяха да са законовите норми. Именно защото, пак казвам, поставянето на рамките е това, което е съхранило човечеството, самия консерватизъм. Той не случайно се нарича консерватизъм, точно защото съхранява определени ценности. Консерватизма в никакъв случай не е идеална, перфектна идеология, няма такава, но той има своите плюсове. Този ред на мисли, хората, които се обръщат към консерватизма в случая, трудно да бъдат нападани, защото, пак казвам, те поглеждат назад какво е било, че рода, от който са, той е краден. Все пак, те са хората, които го продължават и съответно искат да видят как децата им продължават техния род. Разбира се, много хора осъждат ЛГБТ на чисто инстинктивно ниво, на чисто вътрешни усещания, и пак тук не можем да съдим хората, че как да кажа, така им идва отвътре, защото ако ги осъдим за това, тогава ЛГБТ хората трябва също да бъдат осъдени, понеже се чувстват по определен начин. И сега, нещо много важно, понеже се говори за това, че човек е такъв, какъвто се определя и какъвто се чувства. Това е изключително грешно разбиране, поради простата причина, че определението за един човек идва от тези около него. Тоест, вие може да се чувствате марсианец, но крайна сметка, ако никой не ви разпознава като такъв, вие си оставате землянин. Може да се чувствате, че сте чернокож, но ако пак никой не разпознава това и всички ви виждат като бял, може да се чувствате като човек, успял в дадена сфера, научна, да кажем физика и прочее, но пак ако около вас хората не ви разпознават като такъв и не сте получили признание за вашата работа, успешен ли сте всъщност? Така че определението става на този принцип, защото израза, нали, не ми пука какво мислят хората, другите не ме интересуват и така нататък, нали, това са празни клишета. Ние сме хора, които живеем ни с други в общество, зависиме ни от други, искаме или не искаме. Нали, не живее всеки сам в пещера, за да си говори с камъните и да се определя, нали, както си иска. Другото, което е за това, че е важно човек как се чувства и на база на това може да се определи дали е мъж или жена. Самите решения, които се взимат на база емоция, вие знаете, че това е неписано правило и че решения не се взимат на база емоция. Такива емоционални нагласи, или това е все едно да взимате решение, когато сте ядосан, тъжен, превъзбуден и така нататък. Днес ще се чувствате по един начин, не сте тъжен, утре ви е забавно, на третия ден се чувствате по-спокойни, на четвъртия пък се ядосвате за нещо. По този начин функционира човека на база различни чувства в себе си, но да взимате решения, понеже така се чувствате утре, ако се чувствате по различен начин и ако сте си сменили вече пола, вие не може да се върнете към биологичния си пол. Другото, което е, ако някой човек страда от шизофрения, говори чисто хипотетично и реши да си смени пола, ако тази шизофрения не е открита от лекарите и не е установена като такава. Има и, също така, знаете, когнитивен дисонанс. Различни. Аз не казвам, че всички ЛГБТ хора са такива, но ако има такива случаи, които все още не са диагностицирани, какво правим тогава? И този човек се сменя пола. Така че това е моето мнение. Надявам се да сте ме разбрали, защото умишлено нямаше как да бъда много крайен и да използвам определения, които са по-пиперливи за YouTube. А сега по отношение за парада на семейството, считам, че това е нещо хубаво, считам, че това е нещо градивно, мисля, че ще се развива все повече и повече, който има възможност, нека да отиде, нека да го подкрепи. Мисля, че е един добър противовес на София Прайд, така че хората, които искат да подкрепят, или по-точно хората, които не са съгласни с София Прайд, могат да отидат на парада на семейството и да изразят своята позиция там, защото това все пак е изявяване на гражданска позиция. Разбира се, не конкретно насочено също София Прайд, но парада за семейните ценности е именно това насърчаване за изграждане, поддържане на семейството, така че считам, че това е нещо хубаво, нещо традиционно и нещо основополагащо. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали
част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.